Казвам се майор Петров и ми трябва доброволец. Ти къде, бе? Един от вас ще участва в световното шоу «Картицата». Ще живее 3 месеца на тайно място, заедно с големи звезди и редови граждани на републиката. Един от тях ще бъде предател. Задачата е една. Картицата трябва да бъде разкрита. Аз! Редник Боянов на вашите заповеди! Редник! Аз! Наясно ли сте, че в шоуто не може да имате доверие на никого и на нищо? Тъй вярно! Аз ще участвам в картицата. Не знам какво ме очаква там. Ако искаш да живееш с мен, яви се на кастинг. Ако искаш да бъдеш част от първия български сезон на Картицата, шоуто, което разтърси целия свят, ако искаш да живееш под един покрив с най-големите звезди на България и ако смяташ, че можеш да разкриеш кой е Картицата, ела на кастинг! 15 и 16 февруари Бургас, хотел Приморец. 17 и 18 февруари Варна, фестивален и конгресен център. 22 и 23 февруари Пловдив, хотел Лайпциг. 24 и 25 февруари София, хотел Принцес. Голямата награда е 250 000 лева. Възбуждалите неизвестното. Ела в картицата.